много усмихнат, много лъчезарен и много майтъпчия, което винаги прави добро впечатление. Аз съм бащата. За Митко говорим. Благодаря ти, че ми показа как изглежда истинската любов. Не перфектна, но истинска. Онази, в която виждаш своето бъдеще, своя дом, своя човек. Обявявам гражданския брак между Йоана и Димитър за сключен. Време е да ги аплодираме и да им кажем първото! Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Много яка Pump it up сватба! a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at. Понеже съм тъпанар, Митко ме помоли да взема тъпана и в колата. Ще бъде много интересно. Stay tuned and subscribe. Аплодисменти за най-прекрасните младоженци и семейство Димитър